Как да си направим регистрация в сайта на Betano? Като за начало в търсачката на нашия браузър изписваме betano.bg и натискаме първият линк отгоре посочените. След като заредим сайтът на Betano, в горния десен ъгъл натискаме бутонът регистрация, който ще ни зареди прозорец, през който ще може да осъществим регистрацията. Следва избиране на няколко от опциите, като аз избирам имейл. В прозореца, който се появи, ще трябва да попълните вашият имейл, име, фамилия, дата на раждане и пол. След като приключите с този прозорец, ще се отвори нов, в който ще трябва да въведете вашето гражданство и разбира се ЕГН, за да може да продължите напред в стъпките към регистрацията. След като приключите с това, ще трябва да въведете вашият постоянен адрес, областта и града, в който живеете, както и телефонният ви номер. Веднага след това ви се зарежда и един от последните прозорци, в който трябва да генерирате своето потребителско име, парола и също така може да използвате промокод. Трябва да се съгласите с условията на сайта и ако искате да получавате допълнителни известия и новини от сайта, можете да оставите и второто тикче. Следващата стъпка е мобилната верификация, която представлява код, изпратен на посоченият от вас номер, който трябва да въведете. Веднага след това ще получите и имейл верификация, която представлява линк, изпратен на вашият имейл, чрез който ще активирате и вашият акаунт. Играйте разумно!